Здравейте и за много години на всички! Пожелавам успешна 2024 година. Аз съм свободният фотограф Балин Балев и правя това видео от нашото студио във Варна, където се подготвяме с новите декори за нашите най-малки приятели, бебенца новородени 6 до 9 месеца и тези, които имат рожден ден за една годинка, да започваме подготовката.